Здравейте хора и добре дошли в моят канал. Аз съм Heaven Rider. Да поговорим за името. Значи Heaven е от старо детско, което като бях малък го гледах и ми беше така доста любимо. Но не от най-любимите, ама в смисъл яко е името. Така, Heaven и още нещо имаше, ама забравих. И не знам откъде ми хрумна Heaven. Откъде ми хрумна Rider. Мисля, че от Ghost Rider. Ghost нещо такова беше, призрачен издач. И Ghost Rider. Но ако мислите, че копирам Heaven Block, пишете в коментарите или ще го сменя, или ще на Бълг. Не, ще го сменя, да. Какво може да очаквате от мен и моят канал? Гейминг клипове, повечето. Предимно ще играя Minecraft, GTA 5, тя е купена. Купената смисъл. Няма с такива кракове. Моля, предлагайте игри в коментарите. Също ще има и как се прави поредица, нещо такова, ама от сорта на как да проверим някоя игра за вирус или как да започнем да снимаме в YouTube, такива работи. Аз ще измислям пак теми, но главно гейминг. Ако някой от вас така може да се оправи с Photoshop, такива работи там, и да може да направи профил, защото не се вписва някакъв зелен кактус, не оранжев. Само някакъв кактус с Heaven Rider. И да, мисля да сложа този от филма, нещо не ма кеф така. Не че не се вписваме едно такова Heaven, пак Logan и да. Добре, надявам се да сте харесали какво ще снимам в моят канал. Също така, абонирайте се, за да гледате клиповете. Надявам се каналът да ви е харесал, ако е така, палец нагоре. Ако не е така, палец надолу и пишете в коментарите мнението си за името и като цяло за канала. И да, това ще е за този клип. Чао!